Бързо, лесно, вкусно, БНТ. Каквото и напишат за него, винаги става смешно. Абе, ти знаеш, че аз преди малко си скъсах договора и го изхвърлих. Ага, стана тя сега. А не. А сега Ути ще ни покаже как се приготвя калкан. Пожела да му сготвя калкан. Сега, резултатът е, че калкана става толкова пресен, че ако го натиснем, всяка една фибра вътре, виждаш ли как са фибрите на месото, ще направи така. Ути, ако месото направи така, значи още е живо. Ще направи така. Обаче, за да стане това... Абе, Танев, така не говореха ли бушмените в Африка? Не го правиш добре, я чуй, Ути. Абе, той Ути какво готви всъщност? Сега ще обясни нагледно. Значи калканът много лесно се транжира, аз ще ти го покажа. Значи малко очите са едно тега. Аз от малък знам, че не бива да си подиграваме с храната. Значи малко очите са едно тега. Може би това е част от рецептата. Май си прав, всеки път, когато готви калкан, изпълнява същия ритуал. Вижте сега. Калкан, глава, леко е. Не сте видяли как е калкана ли? Абе, Танев, той калкан да не е бавно развиваш се. Това е, понеже той е воайор. И през цялото време обаче се движи по дъното и очите му се нагоре. Вижте сега. Калкан, глава, леко е. Благодаря, отяде ми се. И на мен. Сега вече като видя калкан ще се сещам за Ути. Сърце няма да ми даде да го сготвя. Да не мисли, че на Ути му е лесно. И права и така, и вада филето. Ох, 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 и ох, и ох, и ох. И взимам една ножица и права и така. И ох, и ох, и ох, и ох, и ох, и ох, и ох. Мъка. Дано това е края на мъките. Ути, стигаме. Ути е по-кръвожаден от всякога. И какво да направим с тази перка? Да фанем един нож и да направим ей така. Ох! И... Ох! Мамо! Това кулинарно шоу ли е или филм на ужасите? И права ей така и вада филето. Ох! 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 И ох! И ох! И ох! Да фанем един нож. Ох! И... Ох! Мамо! Василев! Защо сме се изкривили така? Да не имитираме калкан? Не, това се получава винаги, когато се заглеждаме по... Яна!